И здравейте, фенове на Майнкрафт. Добре, аз съм Мегавълкс, тук с мен е Гората БГ. И да, сега почвам стрима и ако гледате това видео точно когато го кача, значи вече стримвам и ви чакам. И да. Така че... Тъй. Ако чуете някакъв шум, не е от мен. И не от Гогата, от хладилника. Да, тук фейскама моля пусна, ама малко тъпо ще се виждаме. Не. Много тъпо. Добре, няма го пускам. Кът мангали сме. По-черни сме от желязо. Ако отидем там до прозореца ще такова. Ама както и да е. Почвам стрима и ви чакам. Чао. И ако Терза гледаш той... Ивайло Терзиев 5 на 5 годинки. Той така запише. Той така запише Ивайло Терзиев 5. Ако гледаш това, пиши в чата, не в там, където си пише двамата само. В чата пише. Да. И Дориане, ако гледаш това, си педерас. Само от мен. Само от мен. Така де. Ой, така ще ни спрат видеото, ако такова. Ако казваме. Както де. И да. Чакаме на стрима. И да. Чао.